Уникална възможност – едностаен апартамент в сърцето на град Созопол Лукс, комфорт и морски изглед. Предлагаме за продажба луксозен едностаен апартамент в суперцентъра на града. Созопол. Апартаментът е разположен в малка бутикова жилищна сграда до община Созопол, на пешеходно разстояние от яхтеното пристанище Старият град, магазини, заведения, както и на метри от морето. Апартаментът е с обща площ от 41 квадратни метра на втори етаж и се състои от просторна всекидневна баня с тоалетна и тераса с изглед към морето. Жилището е завършено с висок клас материали и се продава модерно обзаведено. Имотът е подходящ за живеене, а също и за отдаване под наем или ползване за офис, поради перфектната си локация. Сградата е проектирана в модерен и елегантен стил, предвиждащ изпълнение със съвременни технологии и висококачествени материали. Има възможност за наемане на паркомясто. За повече информация се свържете на посочените контакти.